защо съм мервак. Работата като ме ядосаха, Самсунга отиде на кино, майде той беше стар, си беше за изхвърляне, че не ме слуша. Другия оня ден разхождам кучето и тук под мишницата. Въобще не се усетих, защо ме дръпна. За кратко в един магазин, долу от нас е екрана. Добре, работеше. Прибрах се в нас, нещо почнах да цъкам, той явно го сцепи нагоре и отиде. И отиде по едно, викам, давайте друг телефон, това застраховам такова, ремонтирайте там, докато ремонтирате и това е положението. Изрева половин София, какво стана, що си без телефона и ми викам, това е положението. Значи, по принцип, тук има една камера там, на един въгой от град Фармацевт, той снима всички мачове. Вие може да изискаш сега мач. Ама не, те май може и да излъчват някакво разни канали. Давай, Зей, да видя далеч си! Какво пускаш, а? Ката работя, отстъпай, работче. Търпение, браво! гледай! Алекс, бий ги бе, човек! Тома, отстъпи, давай Диня! Мартия, тръгвай! Ясене, далече си! Браво, Вили! Давай, Тодоров! Може! Браво! Маска прави напред! Дай, ясно притеждуй! Зей, яска! Браво, Василий! Браво, Бобче! Вили! Ще падне граната, Велизаре! Давай, Андрей! Много си далече! Айде, бавни сме, айде! Давай, отивай! Вили, сега те пресидат. Яска, отстъпи в свободното пространство да вземеш, там има хора. Трябва да я привъртиме на далечен крак. Айде, Зей, казат Марци! Марко мести! Махни се от защитата, върни напред, бе! Давай, Тодоров, излизай! Давай, Марко! Идва! Само това пал да ни минава! Тодоров, затваряй вратаря! Добре! Браво, Бобче, първо мести! Алекс, помогни! Топката! Давай, обръщай! Не да тръгне, дай боя! Къде да тръгне? Как беше посоката? Ето го, Алекс, вътре. По-бързо! Да върви надолу! Браво! Тома, обратния пас! Ясно контрол! Марто, отивай! Браво, Тома! Добре, Кала, добре, има идея. Андрей, далече сте. И ти, Любо. Дай, Любо, айде. Пипката няколко места. Айде, Тома, качвай наше! Дел Махти, Иванов. Айде, влез сега!
така да искаме. Боби, движи се, ако те пазят, пазни се. Марто, идвай! Васко, бути Деян напред. Човека от тъча няма ти вкара гол. Деяне, мради напред. Идва Алекс. Алекс, че? Нема те излъжеме. 2 години на... Георги! Айде, побила сега! Стига газихте, бе. Браво, Велизаре, нищо. Део, има пас напред. Защо сте отворили си и Василова? Излиза Иванов! Браво, Велизаре! Део, спокойно! Айде, заставай се на място, играй! Повърни се! Браво, Лучо! Готови! Браво, Кала! Браво, Георги! Пусти го, тиче, бе! Браво, Андрейка! Опа! Добре. Айде, горе! Васко, събери към Дел. Ако дойде тук топката тогава. Айде, сега си готов. Някой трябва да мръдне от белите. Андрей! Дай, Алекс! Айде, де! Ти си, Василе, до края. Ти си, Георги. Айде, бе. Ох, Боже! Жоренце! Много вероятно се да скъсаш. Защото там има малко. Дай назад, бе! Спокойно играй с нея! Супер, браво! Васко, спокойно! Дигни главата, Били! Идва вас! Аре, сигурен с това пас, бе, момче, бе! Свалете долу! Сери! Добре! Хубав пас, вече! Много добре! Добре, Васко, много добре! Блокирай ги. Айде сега, сега! Давай, Андрейка! Ето я, Деяне! Първото нещо, което тя не видях. Айде, де, Любо! Браво, Алекс! Любчо! Айде, реагирайте, бе! Ти каза изтълчи. Каза много стоп. Зане! Добре, Андрей, ставай! Добре, Кала! Браво, Марко! И да не се обръща, бе! Марто,
Алеш, тогава остави топката. Ще отидеш тясно. Тома качва високо. Деска си маме при тебе дойде. Отваряй Макси. Айде реакция! Шубо, айде подаване! Браво, Деяне! И от тебе нема тази. Браво, Макси. Макси, опитайте да я превъртите, не го набутвай там. Не изкараме от там. Прави, не беше категорично. Дело и Руба научете се подават. Не ми прави муцки, бе! Знам дали се чува за това. Чува той прави реакция и всички големи степ. Той никога не прави. Тони Колян беше при нас в София Метро. Знаеш колко път е на... Се намери с Пепа. Добре, добре, добре! Ние пък и с допълнително... Добре! Окей, да. Айде, продължавай, давай! Ето Изкарай оттам! Алекс, не опитай удар, бе, няма да се скарам, бе! казвам, Я удара съдята, бе! Абе, берят удара, бе! Шутка, Вяне! Добре! Това не е първи удар! Хайде да се събудиме вече! Андрей, стига спа! Вратаря, пусна топката! Андрей! Гледай го! Особено когато им се операциите, трябва нещо толкова нещо по-лошо. Тръгвай! Добре! Няма място за този пас там, Алекс. Това го беше направили, аз много силно промени. Прахи някакви. Аз кой не стига ти И ме покажа, че нещо остави. Андрей! пас напред! Но мисълта ми, че Добре, Алекс, браво! и някой. Опитай към Андрей! Добре, добре! Нищо, браво! Ето, айде, реакцията ни е бавна! Тръгвай, Алекс, напред, стига настрани! Алекс! Ето тя! Браво! Готови за втора. Браво, идеална е Кала, трябва да си изстрелял Кала. Кала, трябва да си минал зад гърба им вече. Андрей, къде Независимо дали ще мине топката. Тома! Как сме я ригнали преди 10 минути? Дай, Марто! Дай, Тодоров! Бяга от тях тия седе. Марто, двама един да играете. Вземи си да играете.
Другия ми хареса и двамата вече му матч. Ти избързваш с изричането. Нищо, айде! Сега вече с Солон, се беха снимали правят. Дава Боров, далеч си Тодоров. Марко готов да мина по своята страна. Редел! Махнете се от там, махнете се вече. Топче, бягай от тях! Тясно между двамата! Между това и нападателя! Там сега тази топка! Але! Много различава, але! Превъртиме! Не да чуваме там, където се изява! Играйте това на един! Да превъртиме до Максим! Добре, браво, училихте. Вилка, Зелия, идва! Скъсявай! Пас, Куно! Пас! Браво! Ето ти това смислите! Браво! Търси топката! Браво! Супер, идва! Пас! Абе, момче, бе, как с левия крак, бе? Кава там реакция, кава! Браво, бе! Шут! Тънка е, не мога да я хване, няма да се Ме фара чука, бе, те, Андрей. Съдята подарък ви прави. Искате топката, няма издръпване от Баско. Ей! Как може да не Браво, Вили! Баско, ние атакуваме на там! Елки сам! Браво! Баско! Бързо! Айде, трябва да платиме момчета, бе! Браво! Ето го! Рупе! Аз разкъсах от такова. Тя не може да е такова. И да ти прати програми, защото тя няма. Велизар не се мъчи. Смяна! Те дела. Айде, вдясно. Подава се. Ето го лице. Гардирай, браво! Още смело! Кава, моля ти се, бе, Кава, бе! Качвай двамата! Тръгвай
че някой да. Да я превъртиме оттам, да я махнем оттам до Максим. И така става, Саше, те малко се яда. Добре, Любо. Само че ни каза колко мач. Вижте как Не сме най-бързите на света. Давай, давай, да. се знаят на всички си. Максим, ти си го напутва между трима небързани. Марто между Галпа и техния напълнател да иска. Стига си отива натам. Всички бяха. Тяга я пия повече се. Браво, Христо! Браво, Христо! Дай, яде! Браво, Ице! Айде, няма ни! Добре, Андрей! Хоп! Добре, Андрей! Просто ги Браво, Саше, двама на един скок. Саше, Браво! браво, Кориче. Браво! Тръгвай, Любо! Браво! беше да покаже, че я. Да, Браво, Деяне! беше направен бърган пица. Чо? Абарете куби, бе! Добре, Андрей, ти искаш да се Саше гърба. Дали не му се лепи? добре, Василе. Много добре. Тръгвай, Георги. Вася, Ицка, топката. Браво! Ама и той се... Дай, Деяне, по-високо стъпи! Браво! Настрани! Не е там! Браво, бе, Алекс! Много владяване! Нищо! Давай, работи! Браво, момчета! Не бързай с изпълнението, Деяне! А другия Деян да се освободи най-накрая! Пак поемане някакво. Ето е ситуацията, която говорихме преди малко. Васко, еламе, почва. Играчи е пастова така към другия защитник той. Ей там стоиш. Личава малко по-жичко, отключи да изгледа. Добре, Лице! Набут, идеална Марто, нищо. И тъй като видите, Другия път ще го при него. Ицка, нямаш работа там, моето момче. Марти, отвеждай я топката, не я оставай. Да не знае на къде ще отвеждаш противника, да имаш предимство. Излизай, Калере, много си далече. Айде, бе, Деянчо! Добре, Андрей! Паска, Лицо или Георги! Много добре! Спокойно! Горданов, бързичко, бе! Иванов, чакай малко, Васко. При, ти го явно бъркаш. Ти си с трети номер. Ти си, Деяне, ари след напред. Разнаме го и слушам, старам. Да, много мръдна. Две крачки. Давай напред, бе! директно. Мале. Аз пребрах. Андрей, нямате работа в една зона и Цит и Иванов.
Гледай, Христо, къде е? Да, Лео, къде се наблюдава? Ама не е напротив си. Ей, това къде ти го показва. Извини се на детето, бе. Имаш, Алекс! Те родители изобщо вече не си гледат деца. Не са като нашите родители също. Големи си свира. Добре, Любо, всички там се реди, айде! Това се вижда. Ой, мигрант. Крепкай!